колко си... Абе, няма да кажа на колко съм години на лайв, бе. Откъде си? От Сърбогъзе съм, не го знаеш, далеко е. Оле, благодаря за рожичката, бе, Иванчо, няма нужда, аз ви ти си редовен клиент, аз дори се татуирах заради тебе, погледни, бе, Иванчо. Имаш много хубави бомби. Абе, аз се разкарай, бе, Пламене, я излез от лайфа ми, не искам да те виждам, колко пъти трябва да те блокирам. Оле, благодаря за рожичката, бе, Пешо, нямаше нужда, наистина, много ти благодаря, знаете всичко за мене. Пешо, турбото много си грозна. Абе, аз се разкарай, бе, ти не разбираш нищо от мода, бе. Пак ти покуци. Теодор 1324, искаш ли да те взема с Баварец? О, разбира се, не сте да редовно се виждаме. Абе, Петре, бе, разкарай се, бе, ти ли идваш на лайф? Абе, вижче, колко пъти трябва да те блокирам тези фейк акаунти. Мими. Абе, какво пак правиш, бе, Марио, бе? Абе, баща ми, излез от стаята, бе! Абе, какво да излезам, бе? Абе, Стига, излагаш какво ми, правиш?